Виж ли чайките колко близо са до нас. Там от срещата е сниман филма с Джеки Чан. Каратист къде е. Или фати на това, или малко при нея. Или рече на. Така. Валю, подлъжи при на чайка, бе. Държ. Пърли. Вижте. Тя познава. Гледам помогнат на още. Ага. Гледай. Можала. Сега в момента снимаш. Не, ще съм снимал. Дигни нагоре да видим там на Джеки Чан, къде е там. Да. Виждали съм правил само някакви снимки, защото аз седи и снимах и ми се